Здравей, началник! Нещичко ще кажеш ли за това поле? Какво се е случило? Това поле миналата година правихме клип как сме засяли рапица 70 декара, люцерна е там след рапицата 30 декара и тук имаме 100 декара авеню. Едно и също поле. Полето е с доста високо pH и се оказа, че доста засолено. Сега след анализите в Холандия, които пратихме САП анализа, показва, че има много натрий и някои още други повишени стойности, но долу-горе другите са балансирани в пшеницата. Но искахме да покажем тази рапицата се развиваше долу-горе добре. Ето, приятели. И тези пръчки, които ги виждате, това е рапица. Нали, обаче след аз тогава не знаех, че полето има много високи нива на сол и напръскахме с 70 мл тебуконазол и нали, урея и други елементи. И от тогава затапи се рапицата и край. Спря да се развива, листата изглеждаха зелени, обаче точките на растеж спряха. Само корените се надуваха, нищо друго. Корените се надуват. Друга рапица имаме нали, в горния край на селото, там нещата изглеждат добре. Но тук просто решихме да сеем в нея. Предимствата на ноутила, напръскахме и сяхме. Ето вижте какво сяхме. Какво сеяхме? Просо. Какво просо? Лудо просо. И просто самата почва е такава, то се вижда как е бяло отгоре, има капилярна, така се качва и заради високите нива на калци и на натрий става едно физиологично липса на физиологична суша. Въпреки че има влага, растението не може да поеме водата. И корените всъщност тук на рапицата тръгват настрани. Почти няма надолу. Има надолу, но не е както има надолу. Има някои осови, ама почти са. И така. Авенюто тук очудващо много добре се разви тази година. Тук има някакви поболявания по гласа, но мина градушка може да ги е подарило. Ето вижте, приятели. Тук сме с 13 литра лам. Нищо друго. Нищо друго няма. И всъщност анализите показват, че фосфора като цяло е доста добре, въпреки че не сме ползвали от 3 години не слагаме фосфор. Никакъв никъде. Друго. Тук сме в началото на... Всъщност имаше някаква септория, тогава влязахме по-рано, защото полето е ниско и не можем, нали, като вали много и става всичко кал. И след това нямаме никакъв фунгицид. И микроелементи слагаме, защото нали, при алкални почви се блокират. Не може да се взимат тези елементи от почвата и трябва да... Анализите тук ли са, да ги покажем? Анализите на едни други ниви са при мен. Да. Ще покажем и анализите.
Ами, като цяло, това е. Ти кажи нещо завършително. Аз ще кажа да се абонират за канала и да натиснат. Аз снимам ли? Не, Добре. да натиснат камбаната там за нашите известия. И така. Тръгват на страна.